people that govern today, they're characterized with a lot of arrogance, with a lot of brutal force that they use to impose their views, including the budget, but not only the budget. So the people are really fed up with this, and they want to say stop. This will not work in this way. Смятам, че хората, които не заслужават да се наричат духовни избраници, всъщност преминаха лично за мен много от моите червени линии и смятам, че хората, които трябва да им кажем, сме ние гражданите, които всъщност плащаме техните заплати. Ние сме техния работодател. Трябва да се спрат всички кражби, а не постоянно да се увеличава данъчната тежест върху хората.